Здравейте! В това видео ви показваме модел на възглавничка при луксация на тазобедрена става. Самата възглавничка, тя е изработена от мека материя и в същото време достатъчно твърда, за да може да не позволява на крачетата да се прибират и да може да са там, където трябва, и самата тазобедрена става да израства и да се възстановява както трябва, когато е имало операция. Моделът се поставя лесно, просто се отваря, слага се бебето тук, бебето, детето и след това вече залепяте лепенките. Около крачетата, ето тук имаме допълнителни лепенки, които минават около крачетата. Така. И ето така, за да може да захване хубаво и да не се преплъзват, да са стабилни самите крачета. Много лекичко, почти не се усеща. Има дупки от тази страна, за да може допълнително да се вентилира, да няма спарване и да може всичко да е наред с самото детенце, да не чувства дискомфорт. Тези продукти винаги се консултирате с лекар, самостоятелно не взимате решение дали да се ползват или не, а винаги под пряко наблюдение, защото не се използват просто така. Ако имате някакви други въпроси, не се колебайте да се свържете с нас, насреща сме.